Ние сме втори А клас и добротата е в нас. Вежливи думи знаем всички и използваме ги всеки ден. Защото да си добър е най-хубавото на света. В нашия клас си помагаме и усмивки даряваме. Ако приятел падне и се натъжи, втори А му подава ръка. Казваме моля, благодаря. Вежливите думи светят като звезда. В играта сме честни, играем в любов, смехът е най-хубавият ни зов. Една добра дума към твой другар прави деня му по-светъл като дар. Добротата прави чудеса, тя грее в нашите сърца. С усмивка сутрин казваме здравей и денят започва още по-хубаво, хей. Като кажеш браво, страхотен си ти, правиш света по-добър, нали? Учим се заедно всеки ден да бъдем добри и в труден момент. Ние сме като семейство голямо, приятелството тук е най-важното само. Когато споделяш, ставаш богат, втория е щастлив и засмян свят. Учителките ни учат всеки ден, че добротата няма предел. Слушаме се, уважаваме се всеки ден, така пътят ни става по-лек и смирен. Учим, растем и вървим напред. Добротата е нашия ясен обед. Да си добър е лесно знай, само обича усмивки дай. Нападем света е задача за всички, грижа към хора, дървета и птички. И всеки ден, във всеки час доброто правим част от нас.